Сега отиваме към Наталия Йорданова. Как да се определя такса битови отпадъци, уточнява проект на Министерството на финансите. Неяснота обаче предизвиква дефиницията на ползвател, т.е. лице, ползващо легло в хотел или здравно заведение, място за сядане в заведение за обществено хранене, училище, спортни зали и още ред други. Запознати ли са представителите на бизнеса и образованието с подготвените промени? Въпрос към Наталия Йорданова. Лора, здравей! Всъщност неяснотите са много повече. Не само тази по отношение на ползвател, която основно касае бизнеса, по-малко частните битовите абонати. Имах възможността вчера да се опитам да проверя как в Русе ще изглежда един примерен данък за битови отпадъци. Оказа се, че общините все още не са получили методика, по която да направят своите изчисления. А иначе имали 4 варианта, на които да се спрат, но едва тогава, след като получат методиката. И още нещо, Русе е една от общините, които вдигна с 50% местните си данъци. Но сега да се върнем на конкретния въпрос, дали трябва да се плаща на ползвател или на сграда като цяло. Здравейте първо към Майя Русанова, председател на Съюза на хотелиерите и ресторантьорите. Как плащахте досега към този момент вие в хотелите и ресторантите местните си данъци? Здравейте! Към този момент местни данъци и ТБО бяха ценообразувани на базата на данъчната оценка на съответния обект. Ако вземем с пример този обект, който се намираме в момента, на годишна база, колко до сега беше данъка? Общия данък, местни данъци, такси и ТБО, около 28 000 лева на този конкретния обект. Тук в случая говорим за хотел. Според вас, какъв вариант би било добре да се избере, за да плащате на ползвател на легло? Как може да се изчислява колко гости бихте приели вие в хотела или пък в ресторанта? Има разлика обаче между двете неща. Нека първо да кажем за собствениците на хотели, как би изглеждал по-добрия вариант. Да, така е. По отношение на хотелиерството, най-добрият и според мен най-справедливият вариант за плащане на този данък е според заетостта. Защото ако се плаща както към този момент, ние няма как да работим на 100% заето, знаете, дори да сме градски хотел, ние сме също и сезонен, имаме и слаби и силни моменти. Така че най-удачно е според заетостта, така или иначе всеки хотел дава отчетност месечна към общината за брой нощуващи. По този начин се плаща и туристическия данък. Тоест, общината има по всяко едно време информация. Да, и може на базата на това да се ценообразува. Тъй като ако, да кажем, един хотел разполага с 100 места леглова база, но процентната му заетост годишна е 30%, би следвало да изхвърля буклук за 30% заетост, което е напълно логично и справедливо. Що се отнася до ресторантите, не само тези към хотелските бази, а изцяло, какво е мнението на бранша на вашите колеги? Вижте, при ресторантите е малко по-сложно. Ако вземат предвид категоризацията, там са заложени брой маси и столове. Но броят маси и столове няма как да е свързан отново с процентната заетост на ресторанта. Така че, може би там най-добрият вариант ще бъде методика, която да позволява отново според процентната заетост на базата, може би, на оборота. Така, това са предложенията от страна на вашия бранш. Сега ще се обърна и към директора на спортното училище Евгений Недев. По отношение на спортни обекти, училища, господин Недев, до момента как се плаща? Нека само да направим разграничението, ако е общинско училището, то не плаща местен данък, но пък държавните плащат. При вас как стои въпросът до този момент? Здравейте от мен. При нас ние сме държавно спортно училище, но сградата е собственост на община Русе, така че ние сме освободени от такса. Заплащаме такса за общежитието, което отворихме миналата година, септември месец. Там заплащаме такса на база данъчна оценка. Първата, когато то не работеше още, ние заплащахме 2100 лева.
а сега с увеличението е 3300. Говорим за общежитие на 5 етажа. Той изцяло ли е заето през цялото време или има ученици? Не, общежитието е на 5 етажа, но от тях са ремонтирани и функционират само 2. Въпреки това ние заплащаме такса въз основа на данъчната оценка за цялото общежитие, което за мен също би трябвало да се вземе в предвид това, което каза и госпожата преди мен, Майя Русанова, да бъде на база брой, да, заетост, колкото ученици. Тоест имате 50 ученика, в общежитие плащате за 50, а не за 5 етажа ученици. Да, смятам, че така ще е справедливо. А как стои въпроса по отношение на спортните обекти в Русе специално? Там има ли, как да кажа, някаква промяна в начина по който се плащат данъци или спортните обекти също в Русе са освободени от данък? Спортните обекти в Русе в по-голямата си част, да не кажа почти на 100%, са под управлението на ОП спортни имоти, което е към община Русе. И по същата логика, най-вероятно, те са освободени от такса смет, защото те са към общината. Така, това, което разбирам от разговора с моите събеседници, най-добрият вариант, поне този, който те предлагат, е да се определя таксата за битовите отпадъци според броя на хората, които реално замърсяват. Дали това обаче ще бъде прието, дали нормативно ще бъде определено и с възможност да влезе в сила в следващите месеци, предстои да разберем, докато върви общественото обсъждане. Благодарим ти, Наталия. Да, те първо ще видим какво ще се случи с така планираните промени и по време на общественото обсъждане и в момента, в който те влязат за разискване в Народното събрание. Уважаеми зрители, прекъсваме за кратка рекламна пауза и продължаваме напред с останалите теми, а вие бъдете с нас до 12. Миньоните са тук!